Здравейте, слушатели на канала! Днес ще продължим с географската рубрика. Господин Любчо Куртилов ще бъде чрез гост. Ще бъде чрез гост на нашата рубрика, защото ни крия симпатици към него. Изпитвам някакво уважение към този човек, че устоя на своето българско име, но пък и ни води по места, където можем само да научим от географските справочници. Те не са далече, но все пак интересно разказва господин Куртилов, така че ще го чуваме често от Охрид. Днес господин Куртилов ще не заведе в Албания. Знаете, Албания като държава кога възниква? Това е просто след Балканските войни. До тогава тази земя са владели всички онези, които са имали първенстваща роля на Балканите. И до днес и нашето българско присъствие се личи все още. Така че наистина тази горда земя на хора, които думичката чест звучи не само като думи, но и въпрос на разбиране и менталитет. Днес господин Куртилов ще ни заведе в Албания, за да ни разкаже, за да започнем цикъла за тази държава, за да ни запознае с нея. И съответно, вече който желае да посети Албания, спокойно може да се обърне към него. Доколкото разбрахте, господин Куртилов води и български туристи, така че не е никакъв проблем. С най-голямо удоволствие му правя реклама, защото още един път го казвам, изпитвам някакво уважение и респект към този човек. Така че за мен не е проблем, че му правя реклама. Приятелите сме за това. Винаги да казва, дори да рекламираме тези, които са наши приятели. Здравей, Любчо, поздрави от Стара Загора. Здраво, поздрави от Охрид. Любчо, предварителния разговор се разбрахме днес да започнем с Албания. Давам ти думата. Вече си ти от тук нататък. Така е. Първо да се заблагодарам за рекламата, ама трябва да кажем, че аз съм само екскурзовод. А иначе хората, българите, относно твоите слушатели, ако искат да посетят Албания, тогава трябва да се обърнат към българските туристически агенции. Те организират всичко това, а аз ги водам и разказвам за Албания. И днеска ще кажем някоя дума за Албания. Любчо, преди да почнем, не е зле да кажеш България с кои туристически агенции работиш, за да знаят хората, които те слушат. Нека завършим до края нещата, защото хората, за да те използват за екскурзовод, просто трябва да знаят към кои агенции да се обърнат, за да имат удоволствието ти да ги водиш. Ами види сега, аз работам с много. Сега не можем ни да ги наброям всичките, а и не ходам само за Албания. Ходиме и за Черна гора, Босна, Дубровник в Хърватия. Сега на хоризонта се появява и една нова дестинация Сицилия. Тъй, че ще се намерят самите туристи, агенции. Това да го оставиме. Добре, Любчо. Нека продължим тогава за това, което сме днес решили да правим. Да. Ами в миналите обаждания, миналите епизоди, да кажем, говорихме за Охрид. Много туристи български последните години си правят екскурзии за Албания, както и ти каза. Албания е тук съвсем близко до Охрид. Ние сме от другата страна т.е. Албания е от другата страна на Охридското езеро, на 27 км по сухопътна линия, нали, по пътя. Албания, малко за географията, е малка държава по територия, има 28 700 квадратни километри, горе-долу 1/4 от денешната, бих казал, оръфана територия на България. Планинска държава, 70% от територията са планини,
само покрај морето, покрај брега, нели ще кажем и за това покасно нещо, има малку равнини. Като население, 2023 година беше пребројавањето, сега значи преди нецели 2 години, 2 милиони и 400 хиляди жители е населението на Албанија. И за разлика од предишното пребројавање од преди 10 години, од 2013 година, тоа е намаляло за 450 хиляди жители. Иако раждаемоста, наталитета в Албанија е един од најголемите, ако не најголем од европейските држави, сепак в апсолутна бројка, бројката на населението намалјава, а причината за това е същиот феномен којто е присутен и в Българија, тоест огромен број од албанците заминават в чужбина, најмногу в Западна Европа. Сега некаде прочетох скоро, че 41% од албанците се живеат изван територијата на матичната држава. Малку за историјата на Албанија да почнеме. Съвремените албанци се считат за потомци на елирите. Това е един стар народ, който се споменава още в 7 век преди Христа. И нели те считат, че се тяхните потомци. Тука, когато споменаваме илирите, да кажем, че и Олимпија, съпругата на Филип II и мајката на Александар Велики е била од илирските племена. В течение на историјата многу држави, многу владетели се управljавали. Значи биле тука Рим, Римската империја, некаде од 2 век преди Христа. Византија също така след това е присутна в Албанија. Също така и българската држава за време на хан Пресјан, баштата на Борис Михаил, некаде средата на 9 век, започва да завзема териториите които се в денешна Албанија. И Българија е присутна там до пропадањето на Првото българско царство до 1018 година, когато последниот български владетел Јоан Владислав, племеника на Самуил, загива под крепосните стени на Дурас, както го наричат албанците, или да си го наричаме по български Драч. С неговата смрт в едно сражение с византийците загива и тоа е 1018 година, казахме, и с неговата смрт вече престава да съществува Првото българско царство. Покасно османлиите се тука, или има и други венецијанци и така натака, да не ги броиме всички. Османлиите се 500 години и в 1912 година, спомна и ти, вече се ражда съвременната албанска држава, което е международно призната с Лондонскиот договор, Лондонската конференција. Првата столица на Албанија е град Влјора, на брега на морето, но тя е столица само за 2 години. От 1912 до 14 година, следващите 6 години Драч е столицата, до 1920 година, на конгреса на албанските депутати в град Лјушња, централната част на Албанија, който трае 1 месец, и тогава се решава столицата на Албанија да бъде некаде централната част, град който е в централната част, а това е Тирана. И от тогава до днешен ден столицата на албанците е Тирана. На този конгрес се решава Албанија да бъде република, нели? Като политически концепт. Но това трае само 8 години, Албанија като република,
Штото 1928 година Ахмет Зогу, който е министър-председател и е така диктаторски, да кажем, ориентиран, защото предходно закрива всичките институции, демократски, парламента, опозицията нема никакво право на власт и така натака, се прогласява за крал. И той е първият, може да кажем, първият и последният, единствен крал на Албания. 11 години е на тази позиция, защото 1939 година италианите, с които албанците до тогава имат много добри отношения, и политически, и икономически, културното влияние е много силно, но тогава италианите търсят от албанците да им отстъпат 2 военноморски бази, град Влюра и Драч, Дурас. Албанците не се съгласяват и това е причина за нахлуване от тяхна страна и завземат след кратко време, защото са много по-силни военно, завземат държавата. 1941 година започва Втората световна война на нашите простори. Тя започва малко по-рано, нели 39 година, но 41 година и тук на Балканскиот полуостров започва военните действия. И тогава фашистичка Италия, начело с Мусолини, формира марионетската държава Велика Албания, в която влизат, освен днешната територия на Албания и части от Западна Македония, Тетово, Гостивар, Кичево, Дебар, Струга, всичко това е част от Велика Албания, където има албанско население и също западните части на Косово, днес Република Косово. Италия капитулира в септември 1943 година, изтеглят се тяхните войски оттам, заместват ги германците, но само за 1 година. С тяхни съюзници в самата Албания се едно националистическо движение, Бали Комптар, така наречените балисти. Обаче както германците губят войната, така и националистите, балистите губят и начело идва комунистическата партия, ръководена от Енвер Ходжа, тяхният президент и по-късно ще се покаже, че е диктатор. Любчо, нека извинявай, че те прекъсвам, тук ще направя аз едно историческо отклонение. Тези балисти, с тях е имало проблеми в Западна Македония, защото... Точно така, да. Защото Андон Калчев се е принудил да дойде от Егейска Македония в Западна Македония по молба на българите там. Има и снимки, където българското население в Западна Македония го посреща, защото балистите са се опитвали да гонят българското население от Западна Македония, но за съжаление днес Западна Македония, не искам да развивам националистически страсти, но Западна Македония все повече става албанска. Това исках само да допълня. Извинявай за... Да. Добре. Интересно е, когато има допълнения. Точно така, значи нашите хора, славяните, българите или македонците, както днес повечето се декларират, в западните части, там където е била територията на Велика Албания, са имали големи проблеми. Тук има едни Джемо, Мефа или едни тяхни водачи, които вършат много зло дела. България некога им е помагала, влизала е в тяхни територии, но това не е била тяхна ингеренция. Разграничение има между италианската и българската зона и България не е могла много да помогне. Иначе, хайде да кажем тук, когато говориме вече на тая тема, 1941 година в българската войска влиза в Македония и дочекам, малко правим една дигресия, едно отклонение, но пак свързано с Велика Албания.
1941 година българите влизат в Македонија, одушевено дочакани од населението, штото ги дочакват като ослободители, но в Охрид не влизат българската администрација и българската армија, штото на 21 април е склучено едно споразумение меѓу външните министри на Германија, Јоаким фон Рибентроп, и италијанскиот министер на външни Галеацо Чано, иначе зет на Мусолини, и те подписват един документ, така наречен Виенска демаркациона линија, с којато се регулира разграничението меѓу българската и италијанската зона. Според тој документ Охрид влиза в италијанската, тоа е Велика Албанија. И тогава Богдан Филов, българскиот министер-председател, и цар Борис III реагират многу енергично, дипломатски, кај германците, кај Хитлер, че Охрид в никој случај не треба да остане така както си е, штото е, както се знаеме, българскиот Ерусалим, и че има многу голема историја, да кажем, за българите. Да не споменавам сега Свети Климент, Свети Наум, цар Самуил и така натака. И тогава Хитлер реагира кај Мусолини и италијаните се изтеглят од Охрид, и на 15 мај българската армија влиза в Охрид. На 24 мај, многу торжествено, на денот на Свети Кирил и Методи, за прв пат да бъде дигнато българското знаме на пилона на Охридскиот площад. Това беше едно малко отклонение за Велика Албанија, до каде треба да бъде. И още нешто на тая тема. 43 година, когато Италија капитулира и Тетово вече нема италијанска власт, германците предлагат на цар Борис да влезе и в Тетово, но цар Борис III отказва, знаеки, че там има много албанци и че ще има проблеми, нели? И отказва да влезе. И има една изрека негова: не ви искам тетовските яболки. Тетово е било известно с производство на яболки и той, нели, по този начин отказва да влезе в Тетово, българската администрация. Да. Така, продължаваме, значи 44-45 година вече комунистите се на власт. Енвер Ходжа, едноличен, да кажем, управител, диктатор, който много жестоко владее в собствената държава. Както той живее до 1985 година, неприкосновение, и много често променя стратегическите съюзници, щото ще ги наброиме и кой се, щото счита, че тези, които са негови съюзници, не се предани на идеята на комунизма. Бил е ортодоксен комунист. И в няколко думи да кажем само тая една хронология в този период от 45 до 91, когато Албания се демократизира. Първите 3 години е близък съюзник с Югославия и с Тито. Нели двете държави са социалистически. Обаче 48-та година Тито се скарва с Сталин, така наречена резолюция на Информбюрото, и с всичките социалистически държави. И това е причина Енвер Ходжа да скъса отношенията с Югославия. Даже затваря границите херметически, не може никой да минава след това внезапно. И аз знам неколко семейства от Охрид, които в момента се живеели от другата страна на Охридското езеро и не се могли да се върнат обратно в Охрид, в Македония, тогашна Югославия, защото границите са затворени. И чак след 91-а
Старите вече се изумрели, тяхните деца, чак тогава успяха да, вече като възрастни хора, успяха да се върнат в Македония вече, Да. независима. След 1948 година стратегически съюзник е Съветския съюз на Албания, но и тая любов не трае много дълго, само до смъртта на Сталин, това е следващите 5 години, когато на 5 март 1953 година умира Сталин. Знаеме, че Хрущов го наследва и Енвер Ходжа го обвинява, че и той не е предан на идеалите на комунизма и скъсват с тях. Тогава избират за стратегически съюзник китайците, от който получават много сериозна помощ. Икономическа, финансова, оръжие, храна, всичко това. Обаче и с тях не трае дълго това нещо, тия добри отношения, близки. Когато Ричард Никсон посещава Китай, мислям, че 1971 е било това, след смъртта на Мао Цетунг, Енвер Ходжа, като ортодоксен комунист, обвинява китайците, че се получили, че се приели, че се били домакини на лидера на империалистическия свет на Америка, Ричард Никсон, и скъсват и с тях отношенията. И тогава остават сами, вече с никого не се. И тогава следващите няколко години имат много големи проблеми икономически. Има недостатък на храна и завеждат един систем на купони, те се го наричали рацион или рационализация на храната. Чувал съм от мои приятели в Албания, например, на едно семейство за един месец се давали по килограм боб, килограм ориз, килограм месо, каквото ти се падне. Нема избор. На ден се давали по един хлеб на семейството. И няколко години се били в гладували се, просто кажано. И тогава, защото вече немат стратегически съюзници, на заседанията на Политбюрото на Комунистическата партия на Албания решават, че защото очакват, че могат да бъдат нападнати, било от страна на НАТО пакта, чрез Италия или тяхният съсед Гърция, или пък от страна на Варшавския договор чрез Югославия, и тогава се носи решение да се изградат бункери. Всички, които са били в Албания, знаят, че една от характеристиките на Албания, че са изградени много бункери. Конкретно, ще я кажем и точната цифра, на тези заседания на Политбюрото се решава да бъдат изградени 211 000 бункери. Започва строежа следващите 6-7 години. Плана е изпълнен некъде с, 80%, изградени са 173 000 бункери. Не е изпълнен на 100%. И когато сме на тема бункери, математиците са изчислили, че с този материал строителен, железо и бетон, е могло да се построи един град за 80 000 жители. Огромни ресурси, материални, физически, много хора работят на това нещо и доста и загиват при строежа, било от армията, било цивилни строители. Имало и хора, които са били по-рационални, по-умни, да кажем. Един от тях е бил министърът на отбраната, генерал Бекир Балуко се е казвал, който се е противопоставил на тази идея, предлагал тези средства да се инвестират в нещо по-рационално, пътища, училища, болници и така натака. Но комунистическата партия го клеймва като предател на държавата, съдат го, осъждат го на смърт и го разстрелват накрай. А бил е трет човек в държавата по влияние, след Енвер Ходжа бил е още един и той е бил трет човек в тази иерархия на власт.
Енвер Ходжа, казахме, умира 85-та година. Наследва го Рамис Алија, също комуниста, нормално, от Шкодар, от северните части на Албанија. Още 6 години е еднолична комунистическа власт, когато вече ветровите на демократията започват да дуват и там, протести се явяват в различни градови и 1991 година за първ път се организират демократичните избори с повече партии. Профилират се две партии. Едната е социалистическата, односно наследници на комунистите, а другата е Демократска партия на албанците, условно кажано антикомунистическата. Тяхен лидер и до ден денешен беше и до ден денешен е Сали Бериша. Беше доста възрастен, но все още влиятелен в своята партия. Интересно е, че този Сали Бериша, иначе лекар по професия, е бил личен лекар на Енвер Ходжа. Кардиолог по професия, но след демократизацията си променя политическите цветове и оди в антикомунистите. Сега имаше на 11, значи сега пред няколко дена, пред 6 дена имаше избори парламентарни в Албания. Пак загубиха демократите, победи социалистическата партия и вече от 2014, ето 11-12 година поред управляват социалистите начало с Еди Рама. Така, това е по отношение на политиката, историята, да кажем, по-стара и по-нова на Албания. Когато се влиза от към Охрид, от към Струга, по-точно към Албания, когато се влезе в Албания, минава се покрай пътът не води към град Елбасан, един регионален център и един от 5-6 по-големите градове в Албания. Покрай пътя тече реката Шкумба. Тя извира от планината Мокра, която е на запад от Охридското езеро, западната част на планината, тече право на запад и влиза в Адриатическото море. И тя, ако слушателите твои имат представа как изглежда територията на Албания, тази река Шкумба дели Албания на две горе-долу еднакви части по територия – Северна и Южна Албания. И тази поделба не е само географска. Тук в северните части, северно от реката Шкумба, Шкумбини я наричат албанците, живее племето Геги, а в южните части се Тоски. И между тях има доста големи разлики, и културни, и лингвистички, да кажем, има доста различни диалекти. И в фолклора също така се различават доста. Например, гегите от север, преди малко спомнахме, че тие балистите, нашите са имали доста големи проблеми с тях. Това са гегите, племето Геги в северните планинските части. В тяхният фолклор повече доминира мотивите за херойство, за юнашство, за борби и така натака, за разлика от южните, тоските, които бих казал, че са на едно по-високо културно ниво. Там вече доминират мотивите за лиричните мотиви, повече се пее за любовта, за пролетта и така натака. Управляващия елит на Албания... По отношение на разликите между гегите и тоските. От гегите или от тоските? До 1941 година, odnosno до 39-та, по-точно, Ахмед Зогу, този, който се прогласява за крал от гегите, и той въвежда книжовният език да бъде диалекта на гегите. Mm-hmm. А след Втората световна война, Енвер Ходжа, казахме, че управлява, нели, президент на КП Албания. Той е от южните части, от Гирокастро,
съвсем близко до гръцката граница. И той въвежда диалекта на тоските, тъй че и до ден денеска този диалект е книжовен, литературен език на албанците. Следващия ми въпрос, който искам да те попитам. Знам, че има католическо малцинство в Албания, или се бъркам? Да, во право си. Те от кои са? От кои са? От гегите или от тоските? Защото просто ми е От гегите интересно. повече, да, сега ще ти кажем. Значи, айде, ти ме инициира да поговорим и на тема религия. С това последно преброяване от преди 2 години, нели имало и въпрос за религиозна припадност. Да. Много от тях се декларирали като атеисти, невярващи, ще кажем и защо. Но какво казва статистиката? 1,1 милиона са мюсулмани, сунити. Ага. 115 хиляди са бектеши, или в България ги наричате алияни. Това са също мюсулмани, но по-различна има Там има елементи на философията на изповеданието на религията. Да. И това се значи бектешите. Те са доста по-либерални в своите разбирания за религията. Не са толкова изключиви. И интересно е, че Едмон се казва. Баба Монди го наричат албанците. Той е лидер на бектешите от целия свет. Всъщност те са били в Турция на времето, обаче дали Ататурк или не знам кой ги беше изгонил от там и те се преселват в Албания. И сега Еди Рама, тяхният министър-председател, предложи, не знам докъде ще се стигне с реализацията на тази идея, да се формира държавата на бектешите в Тирана. Това е повече символично, както Ватикан е независима държава католическа в Рим, нали? Също така и Еди Рама предлага и бектешите в Тирана да имат нещо като една символична собствена държава. Докъде ще се стигне? Времето ще я кажа. Да, не знам тук дали знаеш, но в Подгорието алияните имат свещено място, където то е свещено място за всички алияни в България. Там е нещо, сега не мога да ти го опиша като такова, не съм ходил, но знам, че има нещо като, на турски го казват теке. Теке, ти знаеш. Да, точно така. Теке. Да. И тук в Албания, това не са джами, тук са текета, и за разлика от сунитските храмове, джамиите, които имат минарета, текетата на бектешите са без минарета. Това е една от разликите. Разликата между алияни и сунити, разликата между алияни и останалите части на останалите направления на мюсюлманската религия е, че при алияните има нещо християнско. Има християнски елементи. Точно така. Да, има една смесица. Смесица между мюсюлманска и християнска религия. И в миналото бектешите или алияните това са първите бунтове по време на завладяването на османците, когато идват в България. Алияните са първите, или тогава бектеши са се наричали, които са се вдигнали на бунт против Османската империя, и този водача на алияните е облякал и със себе си християнското население на България, и османците са имали доста проблеми докато потушат това въстание, защото той с религията си е облякал всички слоеве от тогавашната Османска империя. Знам един от тези алияни в Тетово, нали, в Македония, има едно много хубаво теке, Арабати Баба Теке се казва, говорил съм с него няколко пъти и той, сещам се, когато ми каза, че между нас и християните разликата е като една лушпа от кромит лук. Нали, много е мала разликата. Тъй, че това съм му го запомнил, и също каза, че ние също така пиеме и ракия по-малко, което я наричаме лъвско млеко. Но вика, и това го каза, рече, трябва да се прави разлика
когато ракията е на масата и в стомаха. В Така смисъл, е. че трябва да се пази, да се има мерка. Така е, Любчо. А, м, хубавото, че Албания, макар че не е вписано в Конституцията, както Македония, ние имахме специално предаване след преброяването. Тогава Спас Ташев. С Спас Ташев той е, знаеш, че един от хората, които се занимават с тези проблеми. Приятели сме. Да, говорихме точно за това. Значи той уточни, че не са писани Конституцията, но има специален закон в Албания, който в момента урежда този въпрос. И хубавото е, че българите като национално малцинство в Жупа и Гора са признати и затова може би ние българите храним някакси положителни чувства към съвременна Албания. Айде, ще дойдем и до тая тема. Само да завършам с религията и после да поговорим и за българското в Албания. Да. Извинявай за отклонението. Да, ти ме пита за католиците, нели? В албанската денешна конституция наброени се 5 религии. Значи мюсулмани, сунити, бектеши, католици, православни и протестанти. Ти ме пита за католиците. Католиците ги има според последното преброяване 200 000 и те са ориентирани в северните части. Град Шкодер, там в северна Албания. Да. Православните са 173 000, те са повече на юг, където има по-бройно гръцко малцинство. И албанци има православни, разбира се. Юг, юго-исток и малко има и протестанти. По отношение на българите, забравих да кажам, нели, когато беше преброяването сега пред 2 години, казахме се 2 милиони 400 в купната бройка на жители на Албания и да спомнам някои от малцинствата. Най-бройно е гръцкото с 23 500, след това се ромите за 1000 по-малко и на трето место е българското малцинство с 7000 жители. По-точно 7058. И българите са лоцирани, освен сега и в големите градови, където ходят, нали, този процес на миграция е присътен всекъде, но исторически има 3 енклави, 3 островчета, да кажем, 3 общности, където са лоцирани българите. Най-северната е областта Гора. Имаше една новинарка, Таня Мангалакова, българка, която няколко пъти е посещавала там. И от Стара Загора. Книги. Най-важното, че е от Стара Загора. Видиш, това. Тя живее в София. Да, не знаеш, че от Стара Загора. Да. Тя е написала няколко книги на тази тема за гораните. Това са 40 села, от които половината са в Албания, половината са в Косово. Така наречени горани, или както те се наричат нашинци. Те си говорят един много хубав архаичен български език. По вероизповедание са мюсулмани, носи се българи. Нали? Другата общност, другата енклава е Голо Бърдо, по-на юг, когато се ходи ако вървим по източните граници на Албания. Голо Бърдо се намира западно от град Дебар в Македония, от другата страна, много близко. Там се също така българите. И третата общност е на брега на Преспанското езеро, където има 9 села. Също така живее наше население. И трябва тук да кажем, че преди самото преброяване и за време, даже и сега има коментари на тая тема, имаше една, бих казал, дипломатска битка между Македония и България за това как ще се определят тези хора, как ще се декларират. И да кажем, в тази дипломатска битка победи България
защото 7000 се декларираха като българи, а 2200 като македонци. А става дума за същите хора всъщност. Даже е имало случай в едно семейство едни да се пишат като едни, други като други. Един допълнителен абсурд. Или? Любчо, аз да ти кажа откровенно, по този въпрос съм на следното мнение. Значи не казвам, че съм кой знае къв специалист по българите, по общностите, но 3-4 години така, откакто нали, навлизам по интернета при тях, мисля, че е безмислено в момента да се опитваме да убеждаваме хората на нашата възраст, дали са македонци или българи. Мисля, че по-добре е да насочим нещата към младото поколение, което идва след тях, защото тези хора вече не можем да ги променим. Знаеш, че след 40 години вече човек трудно приема някакви резки движения, така че да тръгнеш да го убеждаваш, че не е македонец, а е българин, това са безмислени неща. Казвам го от тази гледна точка, когато преди години идвах за Мара Бунева в Скопие, когато видях младите от клуба в Охрид как се държаха, и това ме навява на мисълта, че по-добре младите да момента да насочим нещата към тях с историческа пропаганда, а не с нападки, както се вършат от някои хора. А тези, които сега са в момента, просто не че трябва да ги оставим, но просто не трябва да ги закачаме на тема дали са македонци или българи, просто трябва да ги приемем такива каквито са. Така. Правилно мислиш. Да. Това е мое мнение. Аз съм на това мнение, да. Не, че... Така, исках да кажем, да се върнем на нашата тема Албания. Исках да кажем няколко думи за българското присъствие в историята, в миналото. 1917 година, за време на Първата световна война, знаеме, че България и Австро-Унгария са съюзници и държат южния или така наречения Солунски фронт. България е от Орфанскиот залив, източно от Халкидик до западните брегови на Охридското езеро, до Мокра планина, а от тук на запад до Адриатика е Австро-Унгария, австро-унгарската войска. И в едно градче в южната част на Албания, Балш се казва, правят окопи австро-унгарските войници, или очакват нападение от силите на Антантата, французи, англичани и други. И правейки окопите, намират на една мраморна колона, екъде около 3 метра висока, и нея е изписан един текст на старогръцки език. Те не знаят, нормално, но виждат, че в този текст се споменава името на принц Борис Михаил. Кнез Борис Михаил, по-точно. Информират за тази находка своите български съюзници. България праща един археолог, познавател на старогръцки език. Не знам сега точно кой беше по име. Превежда го този текст и оттам се вижда, там горе-долу пише, че Борис Михаил 865 година по нашиот календар приема християнството предполага се, че там го приел и че това е била областта Главиница. Тази област се споменава в житията за Свети Климент, където той е бил епископ, Охрид, Девол и Главиница. И от този материален документ, от тази колона мраморна, всъщност се знае кога българите, първоначално кнез Борис Михаил, приема християнството. 865-та, 866-та. Тук се споменават 2 години, защото в този период годината е започвала не на 1 януари, както е сегашният календар, тук на 1 септември. Така че това е една интересна находка, да кажем, което
е важна за българската история. Много, ако твоите слушатели са любознателни, може да отворят карта на Албания и ще видят, че много топоними, имена на реки, на села, даже и градови имат български корени. Берат, един от най-хубавите, да не кажа най-хубавия албански град, неговото име Берат идва от Белиград. Той е завземен от цар Симеон. Градът се нарича Белиград по негово време и след това се албанизира и става Берат. И много други градове сега, да не ги споменавам. Корча, например, град Корча, който е тук близко до Светинаум, на 50 км от границата наша. Първоначалното име му е било Горица. След това, а той е близко и до Гърция също така, много силно е гръцкото влияние там, от Горица става Корица и от Корица се албанизира и става Корча. И много други места, които имат български топоними, които имат българските имена. Нека не забравяме, Любчо, че последната съпротива срещу византийците е точно била в Албания. В Албания последния българин, феодал, нали, да го наречем такъв феодален владетел, последната съпротива, която е оказала, е именно... Ивац се казва. Да, именно е била в Албания, което показва, че едно солидно българско присъствие в тази част на Балканите. Без никакви исторически претенции към този район. Да, няма претенции никакви, но спомените си остават. Той се е казвал Ивац, един от феодалите, приближен до българският владетел Йоан Владислав, и той след неговата смърт, както ти казваш, продължава да се бори точно на планината над град Берат, Томор се казва, и още няколко месеци оказва съпротива. Накрай го извикват византийците уж на преговори, излъгват го, хващат го, ослепяват го и фактически това е последното съпротивление. Така. Искам да кажа още една пресечна точка да споменам от по-новата. Ние много се разхождаме горе-долу по историята, но няма да ни забележат твоите слушатели. Хубаво е, защото така е някой не знае. Някой не знае. Абсолютно някой не знае тези неща. И трябва да им се кажат. Пък и дори да знаят, трябва да им се каже. Аз съм на това. Така. Да. Сега още това би го казал и да приключиме, да не дължиме много, да оставиме нещо и за следващият път. Именно след края на Първата световна война, знаеме, 1918 година свършва тя. Вече в началото на следващата, по-точно 18 януари, ако не грешам, 1918, се организира Парижката мировна конференция, където държавите победителки във войната налагат своите условия на поразените държави в същата тази война. За съжаление, България е в поразените и тя е потърпевшата след това. Какво може тук да заедничката пресечна точка за съдържател от кое? На тази Парижка конференция предлагат Сърбия и Гърция, Албания да бъде разделена, южната част на Албания да бъде придодата на гърците и там, защото там има гръцко малцинство, а северните части, включително и град Дурас, да припадне на сърбите. И тогава Вудро Вилсън, американският президент, който също така участва на тази Парижка мировна конференция, се противопоставя на тази идея и благодарение на неговият ангажман, на неговите активности, Албания си остава като държава, иначе щеше да бъде разпокъсана.
Като Иначе пък благодарност, той пък чувски е спасил Албания и България. Така ли да разбирам? како? Той е спасил Албания и България. Защото си е платил. Да, ще кажем и за България, да завършим само с Албания. Като благодарност, албанците, един град на брега на Адриатика, северно от Драч, Шенджин се казва, го кръщават на него Вилсон. И този град носи неговото име до края на Втората световна война, когато вече комунистите идват на власт и връщат старото име. Също така, на същата тази Парижка мировна конференция, гръцкият министър-председател Евангелос Венизелос предлага България да бъде разделена между 3 държави. Замислете си картата на България и повлечите 2 линии прави. Едната от Петрич до Бургас и другата от Бургас до Видин, горе на северо-запад. И предложението на този Венизелос, гърка, е било южно от тая линия да бъде една автономна територия, която да бъде под влияние на гърците и перспективно да влезе в територията на Гърция, да бъде Гърция всъщност. Северно от линията Бургас-Видин да припадне на романците, а това по средата да бъде на сърбите. И с тази идея нормално съгласяват се сръбският председател, министър-председател Никола Пашич и романецът Братеано. И всичките те тримата се подкрепени от домакинът на тази конференция, който е имал най-големо влияние, французският министър-председател Жак Клемансо. Обаче пак тогава на сцена стъпва Вудро Вилсон, американеца, и казва: аз никога няма да дозволям един народ с такава дълга традиция, история, да бъде разпокъсан и унищожен. И по-добро ще напуснам тази конференция, отколко да се сложим с тази поделба на България. И всъщност той спасява България на тази Парижка конференция. Иначе щеше да бъде разпокъсана и може би нямаше да съществува като независима държава, каквато е днес. Знам, че в София, срещу халите в парка, има един паметник, който е посветен на Вудро Вилсон, вероятно благодарение на това негово застъпване да спаси България. Ами, горе-долу има още много работи, но айде да не дължиме много, да оставиме нещо и за друг път, па да приключиме. Любчо, за Албания. аз наистина ти благодаря за историческата лекция, защото нали, ние в България знаем, че ето самия факт, че Уилсън е спасил България на Парижката конференция, но ето виж, ти внесе нов елемент в балканската история. Ние, например, не знаехме, че Албания също е била спасена от Уилсън на Парижката конференция, за което ти благодаря за изнесената историческа лекция. Както казваш, ще има продължение и слушайте ни, няма да сбъркате и винаги ще научите нещо ново от нашия екскурзовод, интернет екскурзовод Любчо Куртево, защото, както се оказа, и той е жива енциклопедия и знае неща, които ние не знаем, за което ти благодаря, Любчо, и какво да ти кажа? Освен да ти пожелая приятен ден от България и до следващата среща. До следващата слушане, следващата среща. Да, и аз ти благодарам за вниманието и на линия сме. Да, така е. Всичко хубаво за сега, Любчо. Поздрав от Охрид.